Здравейте, дами и господа! Това е 15-ти епизод на Farming Simulator. Аз 2013, аз съм Янис от град Белене. И това е 15-ти епизод вече. Да пускаме. Готово. Само другия да го пуснем. Ти пак пускаш. Пускаме. Тръгна. Той е големия. Не. Пускаме. Малечко, палечко. Гудя. Добре, пуснахме го, дами и господа. Жури. Симсулатор. Farming Simulator. Farming Simulator. Ремърка. Farming Simulator. И така. Така, да, господа. Да. Така. Айде, тръгваме, тракторист майняк. Айде, бамо. Оп, дай. Дай. Building. Айде да го взема. Building. Тук по играта се чува. Ти малко кошки. Чакайте малко. Нормал. Фаст. Мамка, който и фаст. Сямбър. Слоу. Който и слоу. Сям бавно, нормално и бърза. Искам да пробвам да ида. Не е бързо. Стига, само е било шега. За кое да е бързо? Искам да ми е бързо. Сега май тракторите се върват по-бързо, аз както. Може да е на трактор. Да, трактора върви по-бързо, така. Тейбъл. Леле, Диди хой на тайбъл. Тайбъл.
Оп, всичко да е откачено. Семейна грижа. О, ти първия ред вече. Още. После. И това ще е за този епизод. Айде,